Почваме, айди. Питай, как се бати, Василе? Как се е, бате? Какво да кажа? Ето, Мажиш, а? мажа, Добре, бате, давай, майстре. работа има много, Да. не само в Германия има работа. И в България има, кажи. И в България има и, Да, и повече да. пари вземаме от Германия. Браво, браво. Аз за 50 евро не отивам да башка. Добре. Тук в България има пари, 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 пак пари. И пак пари, а? Ради, се обръщам към тебе. Ела по-бързо вкъщи, че има много работа има. Много мазълка. Изолация има. Добре. Взе къщи големи. Ела по-бързо, защото нямам с кого мажа, сам съм, ето. Цяла къща. Направи така. Влизай тук в стаята, влизай там. Да, влизам, ето. Банята. Показвам, ето. Така. Айде, бате. И ела по-бързо, Радей, че нямам хора, нямам в кого да работя, няма... Тези пари, какво ще ги правя сам? Какво ще ги правя тези пари сам? Искам да дам на тебе малко пари. Хайде, чакам та. Има още 2 къщи големи в Кранево. В Кранево, в вилната зона. Хайде, лек ден.